Тази седмица в първия кръг. Оправдава ли хайпа No Man's Sky? Какво му е специалното на Batman The Telltale Series? Туми лети с колата, но този път не е сам. Шарената шизофрения на отряд самоубийци. Малко сладко ретро. Batman Return of the Joker за NES. Тема – косплей културата. Гости – Вера и Марси. Понеже Nintendo забравиха историята на Metroid. 10 игри с уникални геймплейни механики. И за финал – малко тежка музика за настроение. Всичко това, а и още, тази събота от 20 часа на Twitch TV Limbo България.